А сега нека да обърнем внимание на Божието Слово. Искам да говоря тази вечер с Божията помощ за следното. Наследство и целувката на Бога. Наследството и целувката на живия Бог. Първото нещо искам да кажа някои неща за наследството. Ако ти имаш вяра, ти наистина ще вярваш, че си наследник на Бога, според както е писано. Всеки вярващ човек, който наистина вярва в Бога, който е новороден, има нов живот, спасен, той е наследник на Бога, казва Библията. Мисля, че това е една огромна привилегия. И това става с вяра. Ти трябва да го вярваш това нещо. А тази привилегия обаче трябва да я осъзнаем дълбоко вътре в нас. Че наистина ти може едва да свързваш двата края. Но ако си ревностен за Бога, един ден наистина ще се увериш, като отидеш в небето, че това, което ти си вярвал тук, че си наследник на Бога, ще го видиш горе в небето. Има хора по църквите на този свят, които отпадат от църквата, от благодата, някои от вярата, защото или не знаят, или не вярват кои са. Може би да не им се вярва 100%, че са наследници на Бога. Други пък сме срещали, където имат съмнение дали има друг свят. А един вярващ го чух, че не може да повярва, че Бог може да го изцели. И той казва така: Бог може да изцели някои болести, ама тежки болести не може. А какви ли ние хора можем да срещнем? А това, че някой вярва в Бога, ти не си вътре в сърцето му, за да видиш какво става. Какви мисли се пораждат понякога или какви съмнения. Има хора, които изцяло не могат да повярват, че ако устоят до край, ще бъдат наследници на вечност и безсмъртие на златен град. Наследници на Бога. Можете ли да си представите? Първо, самия Бог, какво всемогъщие е Той, какво величие е Той. Този, който направи световете, този, който направи Вселената, космоса и всички неща вътре в този космос, тези голями разстояния, слънчеви системи, галактики, нещо невероятно. И всичко това в строг ред и зависимост. Няма хаос, а има хармония. Така че, нека да проследим какво Библията казва по този въпрос. Римляни 8 глава, стих 17. И ако сме чада на Бога, ако сме деца на Бога, то сме и наследници на Него. Наследници на Бога, а сънаследници с Христос. Значи, заедно с Христос сме всички заедно, с Него сме наследници на Бога. На всичко това, което има Бог, ние сме наследници. Можете ли да си представите за какво става дума? Нещо огромно, нещо невъобразимо, нещо, което е извън рамките на нашите представи. А тогава, заслужава ли си да обичаме този свят, който е временен? Заслужава ли си заради земни неща да обръщаме гръб на духовните?
Скоро чух в едно село, не тук. Един от вярващите казал на един: айде ела на църква. Он си му казал: няма да дойда. Ами защо? Защото, казва, изискванията на християнство са много големи. Не е за мен. С други думи, искам да се живее както аз се знам. Християнството не е за мен. И можете ли да си представите този човек към къде пътува? Той не знае къде отива. Защото тъмнина е замъглила духовното му съзнание. Такъв човек не може да бъде наследник на Бога. А посланието към Ефесяните 3 глава, 6 стих. Там се казва така: а именно, че езичниците са сънаследници, като съставляват едно тяло и са съпричастници на Неговото обещание в Христос Исус. Всички езичници представляват сънаследници. Само евреите не са езичници. Всички други народи са езичници, според както казва Библията. И въпреки че сме езичници, ние сме част от тялото на Христос. Всички ние, ако сме както трябва във вярата, сме и наследници, и съграждани тялото на Христос, тук на това място, в това селище. Псалом 37, 29 стих. Праведните ще наследят земята. А праведните ще наследят земята. А къде срещаме подобна мисъл? В Евангелието на Матея, в 5 глава, там където са блаженствата, нали така? Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. А тук казва: праведните ще наследят земята. Но кога ще я наследят? Сега ли? Съвсем не. Един ден, когато дойде Христос на грабването, да вземе своята невяста, своята църква, а тогава навлизаме в онази славна вечност. И малко по-късно, когато ние ще царуваме с Христос 1000 години, и още по-нататък, когато се спусне Златния град и се приключи с тази цивилизация, а тогава наистина вечно и безсмъртно ще наследим тук тази планета. Златния град, както казва Словото Божие в книгата Откровение, ще бъде спуснат от небето, чийто архитект и строител е сам Бог. Ако Бог е архитекта и строителя на Златния град, не можем сега да си представим тази архитектура и тези дизайни, които ще видим там. Може би такива сгради, където нашия ум не може да си представи. Всичко от злато, скъпоценни неща, всичко свети, бисери, диаманти, злато и скъпоценни метали. А такова нещо има само в приказки. Нали така? Но един ден ние ще го видим, че това, което Бог е обещал, понеже Той не може да лъже, а Той казва истината, ние ще го видим с нашите очи. Ето защо аз съм казал много пъти: заслужава си да издържим на тази земя. Ама трудно, ама той, ама друго, ама проблеми. Ама те ще преминат, всичко ще премине. И накрая наистина ще влезем в тази славна велика вечност, която Бог е отредил за тебе и за мене, ако обаче устоим до края. И затова се проповядва Божието Слово. За назидание и за насърчение на Христовото тяло. Ние тук не си играем на партии или социален клуб. Не, ние с такива неща не се занимаваме.
Ние се занимаваме директно с Христос и Неговото учение. Искам да ви прочета и 1 Коринтияни 6 глава, стих 9. Неправедните няма да наследят Божието царство. Първо прочетах праведните ще наследят земята, а неправедните няма да наследят Божието царство. А това означава, че човек може да е вярващ и пак да бъде неправеден. Сама по себе си вярата не може сама вяра да го спаси. Тя е една самостоятелна вяра. Ако няма нужните дела, как ще го спаси тази вяра? Ако отворите обаче в Евангелието на Лука, в 10 глава, стих 25, вижте какво се казва. И ето някой законник се изправи и го изпиташе, като каза: Учителю, какво да правя, за да наследя вечен живот? Вижте какъв въпрос. Какво да правя, за да влезна в небето и да имам вечен живот? Един от отговорите се намира в Откровение 21 глава, стих 7. Там пише следното: Който побеждава, ще наследи тези неща. Който побеждава, той ще се спаси. Не само който повярва. Който повярва, в момента може да се спаси. Но после, окончателно, който стои до край, който побеждава. Днес, утре. Който побеждава редовно, постоянно. Който побеждава света, който побеждава греха, който побеждава себе си. А такъв човек, казва, ще наследи вечен живот. Примерно, повярва някой. Хубаво, добре. Тръгва добре. Но може да свърши зле. Ето както беше Юда Искариотски. Той тръгна добре. Но накрая какво стана? Отпадна. Има много такива случаи. Тръгва добре, ама завършва зле. Други пък гледаш го, тръгва много мудно, трудно, обаче се стабилизира. Да бъдеш наследник на Бога е голяма чест. И ние не трябва това да го забравяме. Това е голяма привилегия и голяма чест. Чака ни страхотно наследство в небето, но има условия. Има условия. И тези условия са не само новорождение, но редовно прибъдване в Бога. Човек да пази себе си. Ние сме говорили много по тези въпроси. Който устои до край, каза Христос, той ще бъде спасен. Той ще бъде окончателно спасен. До край, ако опази вярата си, светостта, бих казал Господ да ни помогне. Защото лесно е да се проповядва, обаче по-трудно е да се живее. Нали така? Аз лесно го проповядвам, но трябва да имаме и разбиране, и сила, за да можем да приложим с вяра това, което имаме като знание. А тогава има ефект от нашето християнство. И това иска Господ от нас. А това беше първото нещо, което спряхме нашето внимание. А именно наследството от Бога. За сега не го виждаме. Но ще дойде момента, когато ще влезнем в това наследство. И тогава радостта ни ще бъде пълна. Вероятно не можем да си представим каква клокочеща радост ще влезне в нас в момента, когато видим и небето, и Христос, и Златния град. Ами това царувани 1000 години с Христос на земята.
Ами то пък какво е? Не 5 месеца, не 30-50 години, 1000 години царували с Христос. Ще бъдем не като ангелите, ами нещо повече от ангелите. С Христос, защото ангелите няма да царуват с Христос, но църквата Христова ще царува с Христос. И може си представите каква власт ще имаме. Примерно, Христос си казва, иди в онова селище. И ти отиваш там и се материализираш да те видят. И хората ще си кажат, ангел видяхме! Или пък почваш да им говориш както си материализиран. А почваш да ги насърчаваш. Това е нещо невероятно. И понеже ти не знаеш тяхния език, а горе в небето, всичко понеже е съвършено, почваш да говориш чрез Святия Дух на тяхния език. Примерно, ти не си учил английски, обаче Господ те праща и Святия Дух ти отваря устата и почваш да говориш на английски с твоя ум. Ти говориш на български, обаче устата ти говори същото нещо на английски, примерно. И хората разбират. Святия Дух ще работи интензивно с нас. Както виждаме, заслужава се да издържим до края. Ама икономически кризи, ама не знам какви кризи, каквото ще е да е. Аз съм казал, ако ще и камъни да валят, стой в Господа, пък да става каквото ще е. Ако ние вършим волята на Бога, каквото и да става, ние сме в Неговите ръце. Да става каквото ще е. Аз да стоя в Него, да прибъдвам в Него, да върша Неговата воля, а па да става каквото ще е. Ама аз знам, че ще става добре за мен, ако съм такъв. И сега, всичко опира до това. Какво правим всеки ден с Христос? Какво правим всеки ден с нашето прибъдване? Защото, вижте, отношението ни към Христос, отношението ни към прибъдването, към Словото, към молитвата, е отношението ни към Бога. Това е и любовта ни към Бога. Ако ние имаме любов към Бога, ние ще искаме да прибъдваме всеки ден. Защото ако ни го правим, това означава, че ни обичаме Христос както трябва. Второто нещо, което искам да спра нашето внимание, това е, както казах, целувката на Бога. За какво става дума? Никой не може да разбере сега за какво става дума. Но искам да ви кажа. Всеки баща в даден момент е целувал своето дете, като малко. Идва един момент, когато чувства, че го обича много и го целува. Нали така? Това е една нежна, бащинска милувка, целувка и така нататък. Майката също. От любов към детето тя го целува, а пригръща го, грижи се и така нататък. Забелязал съм, че понеже майките са цял ден с децата, с малките деца, 2-3 годишни, а бащата цял ден на работа. Като се прибира бащата, детето иска да бъде в пригръдката на своя баща. Спомням си, първата ми дъщеря, когато беше малка, аз се връщам от работа. И тя като ме вижда от пътната врата от 20 метра и се затичва, с радост и се хвърля върху мен. А малко дете, като порасна, те не са така. Ама малките деца имат чисти сърца. И те просто обичат. И искам да кажа, да подчертая, че така е и с християнина, и с Бога. С вечния Бог. Но, в какво се изразява Божията целувка към християнина? Питаме ние. В какво се изразява Божието погалване върху християните? Върху неговите деца? Защото според Библията ние сме деца на Бога. Нали така? Ние сме Божите деца. И като такива Господ ни обича. И както земния баща иска да помилва и да целуни своето дете, така и Господ може да го направи, но по духовен начин. Не по земен начин, а по духовен начин. А какво значи целувката на Бога? Може да се каже, че това е помазанието, Божията сила, Божието присъствие.
когато дойде върху тебе това помазание, това присъствие, то е всъщност като една нежна целувка, като едно погалване на човешкия дух от Бога. И затова ние чувстваме, когато Святия Дух ни изпълни повечко, ние чувстваме Божието присъствие и разбираме как вътре става нещо хубаво в нас. Усещаме го, преживяваме го това хубаво. Точно това приятно, щастливо преживяване вътре в тебе, можем да го наричем целувката на Бога. Онова нежно погалване, онази благодат, онова присъствие на Бога, както казваме ние, помазание. И тук искам да кажа, че помазанието можем да го определим в две направления. Първо, то ни учи и ни обучава. Писано е в Първо Йоаново послание, във 2 глава, 27 стих. А колкото за вас, помазанието, което приехте от Него, остава във вас. И малко по-надолу. Затова, както Неговото помазание ви учи за всичко и е истинно, истинско, а не лъжливо, прибъдвайте в Него, както ви е научило помазанието да правите. А на два пъти си казва, че то ни учи. Тук забелязахте ли? А помазанието, присъствието на Бога е онова, което ни учи. Обръща нашето внимание, концентрираме се, чрез Святия Дух, Той ни действа върху нас и ние се концентрираме примерно в даден пасаж от Библията или пък някакъв стих. На практика какво можем да забележим? Следствие на твоето качествено прибъдване всеки ден, следствие на твоята верност, Божието присъствие те помазва. И всички знаем, че когато сме сериозни християни, когато сме верни, когато се пазим от греха, много лесно се влиза в Божието присъствие. Много лесно се преживява Божието присъствие. И обратно, когато се грешаваме нещо или се отклоняваме, чувстваме се празни, нали така? И колкото повече се молим и внимаваме и прибъдваме, толкова повече можем по-лесно да преживяваме Божието присъствие, което ни прави наистина щастливи, радостни и доволни. И когато дойде това помазание малко повече, ти ставаш способен да разбираш духовните неща. Става ти ясно, идва едно просветление вътре в тебе и това присъствие, забележете, започва да ни учи, започва да ни води, да ни ръководи, напомня ни някои неща, поправени, изобличавани. Това прави помазанието, това прави присъствието на Бога. Ние не можем да разделим присъствието на Бога от Неговото помазание. А те върват заедно, не можеш да ги разделиш. Второто нещо относно това помазание, първо казахме, че то учи, то ни направлява. Както ги прочетах. Обаче второто нещо, помазанието е и сила за служение. Както Исус беше помазан, както пише в Деяния на апостолите. Исус от Назарет, как Бог го помаза със сила, със Святия Дух, обикаляше да прави благодеяние и изцеляваше угнетяваните от дявола. Нали помните този стих? Ето, виждаме тук, че чрез това помазание стават изцеления, може да се проповядва с това помазание. И, например, сега, когато ти слушаш една проповед и ти става приятно от това, което слушаш, точно това приятно нещо е онова небесно помазание, което идва до тебе, било повече, било по-малко. Значи казахме, изцеление и чудеса става чрез помазанието. Помазанието действа по време на проповед, когато се проповядва. Святия Дух се заангажира с проповедника. Същата работа можем да кажем и за благовестието. Когато ти благовестваш,
Чувстваш ли в момента, когато благовестваш, нещо приятно да ти става? Нали? Чувстваш. Чувстваш ли след благовестието, когато се разделиш с този човек, на който си му говорил, чувстваш ли непринудена благодат в тебе? Чувстваш. За това говорим. Това е от помазанието, от присъствието на Бога. Бог те харесва, Бог е доволен, че си говорил за Него. Така беше с Христос. Бог го помаза в Деяния в 10 глава. 38 стих. Помаза го Бог. И с това помазание той обикаляше, изцеляваше, правише чудеса и говореше на хората. Две неща. Под действието на помазанието. И днес е така. И за благовестието, и за проповядването, и за изцелението. И благодарим на Бога за това присъствие, за това помазание, че то е много важно за живота на един християнин. Ами че без Божието присъствие ние ще бъдем сухи, бедни. Вярата и помазанието ни доказват и ни уверяват, че Бог е наистина с нас. И това е така, защото, например, чувстваш Божието присъствие. Това не ти ли доказва, че другия свят е невидим, но ти го преживяваш? Господ е невидим, но ти пак го преживяваш. Ти чувстваш Неговото присъствие, няма какво да го видиш. Ти го чувстваш това присъствие. И знаеш, че Той е невидим Бог и достатъчно познат за теб от опит, чрез твоите лични опитности с Него. И аз твърдо вярвам и Словото казва, че Бог иска да ни употреби. Някой ще ги употреби за благовестие, други за проповядване, трети с изцелителни дарби. Даже може да нямаш изцелителни дарби. Обаче в даден момент, ако имаш Божието присъствие повече, в една по-голяма степен, Бог може да ти употреби. Ако имаш една по-голяма вяра, Бог може да ти употреби за изцеление на някой друг. Няма значение, че ти не си пастор, дякон или пък някакъв презвитер. Защото е писано в Марко 16 глава, 16-17 стих. И тези знамения ще придружават повярвалите, не само пасторите, а повярвалите в Бога. И на болни ще полагат ръце и те ще оздравяват. Ами че ти, ако чувстваш Божието присъствие и то е върху тебе, полагай ръка. Щом чувстваш това присъствие. Спомням си за Райхард Бонке, бил на 16-17 години. И баща му бил пастор, много сериозен човек. И той бил някъде по средата, това момче, така на църквата. Тя е била по-голяма църква. И Господ му казва, стани, както проповядва баща му. Стани и иди положи тихо ръка на еди коя си жена. А той си каза, ако аз сега стана по време на тази проповед на баща ми, ами той ще ме набие. После ще ме се скара. И си замълчава. Втори път му казва, а той пак нищо не прави. Трети път му казва съвсем ясно. И той решил и казва, каквото ще е да става, ставам. Става тихо. През това време сега бащата проповядва, обаче го наблюдава, какво прави. Става тихо, отива, полага ръка, съвсем тихичко се моли и жената получава изцеление. Когато Бог дойде върху тебе, няма значение кой си. А дойде ли Божията сила, започва да се случват неща. Почва да се случват чудеса. И този човек, Райхард Бонке, някой от вас знаят, други не знаят, и до днес е един известен евангелизатор. И много изцеления и чудеса са станали с неговото служение. Той е пътувал с палатка, скъсва се, прави друга с камиони с тия палатки и обикалят и правят евангелизации, хора се спасяват и много други неща. И това става главно в Африка. Спомням си и за брат Кирчо. Нито е дякон, нито пастор, нито проповедник, нито ръкоположен.
Ама колко изцеления са станали. Затова Словото е верно, когато казва: и тези знамения ще придружават повярвалите хора. На болни ще полагат ръце, нови езици ще говорят, ако изпият нещо смъртоносно и така нататък, Бог може да ги употреби, ако човека живее както трябва. А сега въпросът е, дали ние ще се предоставим в Божията ръка или не. Това е много важно. А нека да помним, че трябва да се подготвим за скъпоценното помазание. Не може помазанието от Бога, силата на Бога, да дойде така върху теб без нищо. Който твърди и смята, че може така да стане, той още не разбира неща. Той практически не ги знае. Аз си спомням за служители на Бога, които Бог ги употребявал мощно. Знаете ли, че те са били хора на молитвата? Един от тях, като ученик, като завършил, 3 години са моли по цял ден. Неговият баща бил кмет, семейството му имали пари, няма проблем, и той 3 години по цял ден се моли. И идва такова помазание, такава сила, и след това израства в мощно служение. Всички известни проповедници, като Муди, Чарлз Фини. Чарлз Фини как се е молил този човек, колко се е молил, аз не мога да ви кажа. Обаче е имало случаи, минават с една кола покрай един град. И само като минават, хората се покаяват. А хора на молитвата. Знам и други. Молят се по няколко часа преди службата. И като почне службата, стават по 300-400 чудеса. Спомним се също и за Томи Хикс. Там в Аржентина. Хора на вяра, хора на молитва. Ето, например, вземете Исус. Библията казва, трябва да следваме по неговите стъпки. Той е бил нашия пример, така ли? Исус е нашия пример, трябва да го следваме. Питам, какво правише той? По цели нощи се моли. Да, ама после какво става? Сила излизаше от него. И аз съм пробвал тези неща и знам, че от практика, от опит е така. Имал съм случаи, много случаи съм имал, като се моля, примерно цял ден и цяла нощ. И после, като тръгна по улиците, сила извира от мен като фонтан. И който от мен почва да плаче. Защото силата го докосва. А пък изцелението става много лесно. Силата излиза направо и се забива в човека. Това съм виждал не един път. И знам, че Библията по този въпрос е верна. Или, искам да кажа, това скъпоценно помазание няма да се спусне така от небето даром без нищо. А какво значи без нищо? Иска се цена. Иска се цена на посвещение и на много молитва. Има хора казват, ама защо трябва да се моля толкова много? Ами че не може да се помоля там 10-15 минутки сега. Защо трябва да се моля толкова много? Вижте, това са хора, които не са познали на практика Божията сила. Божията сила идва, когато ти пристояваш в молитва и търсиш лицето на Бога, според както е писано. Търсете лицето ми, казва Господ. Да търсиш лицето на Бога е нещо повече от една повърхностна и вяла молитва от 5-10 минути. И понеже съм го проверявал, това много пъти знам от практика, че е така. Не да съм го чел или някой да ми го е казвал. Ами от практика го знам. От личен опит, защото съм го проверявал това нещо. И сега, който от нас е търсач, който от нас иска нещо повече, ще обърне внимание. Ще намира време за молитва. Вместо да ходи да прави разни мухабети вънка по улиците и да си губи времето, ще прекарва молитва. И тогава ще види за какво става въпрос. Молитва от 3, 4, 5, 6 минути си е пак молитва. То не е нещо лошо, то е молитва. Но няма сила, няма пробив. Друго е да се накиснеш в молитвата, нали? Да пристояваш в нея.
и като Божия дъжд, това помазание да се спусне върху тебе. И ти да се накиснеш от този дъжд на помазанието. И аз съм давал примери. Ако вън вали силно и излезе само 1-2 секунди и се прибера, няма да се намокне. Обаче, ако стоя само 15 секунди, ще се намокне. Същата работа е с молитвата и помазанието. Който го е пробвал, знае, че говоря истински неща. Понеже това са неща проверени, истини. Ето както беше с Исус. Той трябваше да се моли много, за да има сила за изцеление. Въпреки, че беше Господ, въпреки, че беше безгрешен, той трябваше да се моли като нас, защото беше в плът подобна на човешката, и той първо трябваше да даде пример, второ трябваше да бъде зареден със сила. И ако ти искаш да бъдеш зареден със сила, прави това, което трябва да се прави. Някой си пастор смята, че помазанието можело да работи според него, ако някой повярва и приеме първо Исус за личен спасител. След това той препоръчва изучаване на Библията. Не четене. Четенето е да прочетеш една глава набързо, 2-3 глави и готово. Не. Става дума за изследване и изучаване на Библията. Това включва научаване стихове на Исус. От една глава, по-важните стихове се спираш, почваш да разсъждаваш върху тях. И като разсъждаваш, идват още размисли върху тебе. Или пък си казваш, този стих има връзка с другото Евангелие с този стих, с другия стих. И така, ти виждаш красотата на Божието Слово в изучаване и изследване. Изучаването включва още основните истини на вярата. Да си отбележиш и да ги научиш стиховете. Примерно, къде пише за спасението, утре може да сънложи да кажеш на някого. След това къде пише за кръщение святието, къде пише за водно кръщение, къде пише за освещение и така нататък и така нататък. И когато ги изследваш тези неща, това се казва изучаване. А четенето, то не включва изучаване, то е само четене. А когато ги комбинираш и четене и изучаване, ти ще имаш знания, за да учиш по-късно и другите човеци. След това на трето място този човек препоръчва, след като човека върви към стабилност, да внимава, когато Бог му говори в сърцето. Ще има моменти, когато чувстваш, че ти идва някаква духовна мисъл. Може да е от тебе тази мисъл, може да не е от тебе. Но може Господ понякога да ти говори, да те настави. Иди тук, а това не го прави. Тук внимавай. Трябва да свикнем да разпознаваме кой говори в нас. Дали някакъв нечист дух ни говори глупости или неправилни неща, или пък Святия Дух ни напътства за нещо. Трябва да усещаме какво ни се говори. След това той препоръчва човек да бъде подготвен за трудностите в живота и за евентуални гонения. Казвам гонения в смисъл да се подиграват за вярата. Първо, като повярва човек, неговите домашни, ако не са повярвали, почва. Стига с тая Библия, стига с тези църкви. Или пък негови близки роднини. Ама и ти си станал на Божна, и почват подигравките. Да. Човек трябва да бъде подготвен за тези неща. Ако с Христос станаха тези неща, той каза, ако ме ни гониха, и вас ще гонят. То е пророкувано. Така че в Матея 5 глава, там пък се казва, че ако някой ти се подиграва, имаш голяма награда, защото така правиха с пророците. Имаш голяма награда на небето. От тях се хули с подигравки, а в същия момент за тези хули подигравки ти имаш награда. Защо тогава трябва да се смущаваме, когато някой говори за нашата вяра негативно? Ами спокойно, изслушай го и се радвай вътре в себе си, че
Просто имаш награда. След това този пастор препоръчва такъв човек да се предаде изцяло на Бога, т.е. да се посвети на Бога и да усети какво призвание има или какво може да прави за Бога, за Божието дело. Освен благовестието. Значи благовестието е най-малкото, което можем да правим. Често пъти Бог дава на някои интересни служения, а на други по-специални служения, други изцелителни дарби, трети дарба на управление, а други нещо да правят нещо дребно в църквата. А както онзи евангелизатор бил, казва, а той е станал световно известен евангелизатор, но аз съм ви казал, аз започнах, казва той, от туалетните да мия. Малко по-късно ми гласуваха доверие да карам тези гости, които идват от летището, аз ги карам с колата от летището до църквата. И така постепенно той почва да расте духовно. Но вижте сега какво смирение. Бог е видял неговото смирение. Той започнал от туалетните. Решил за Бога да го прави да мие туалетните. Колко от хората биха се съгласили в онези миризми да отидат да мият туалетните? Може да се представи. Обаче Бог го издига. Вижда неговото смирение и го издига. И затова е писано, че на смирените Бог ще дава благодат и ще ги въздигне. А пък горделивите, надигнатите, Той ще ги смирява. И това ние го виждаме и днес на практика в християнския свят. И накрая този пастор препоръчва такъв човек, който иска помазание, нека да се моли повече с дразновение, с усърдна сърдечна молитва. Може би нямаме точна представа колко се нуждаем ние, ти и аз. А може би да нямаме онази пълна представа колко много се нуждаем от това помазано присъствие на Бога. И то в тези крайни последни времена, в които живеем. Ние, които сме повярвали, сме определени да бъдем силни християни. Не сме определени да бъдем слаби християни. Слабите християни сами си го правят. Бог е определил да бъдем силни християни. Той очаква от нас да бъдем силни и да бъдем будни духом. Но бъдете сигурни, че дойде ли Божието присъствие в тебе, помазанието веднага започва да работи. Веднага почва да работи. Може би Бог ще те срещне с някого, когато трябва да му говориш. Или пък трябва да се молиш за някого. Дойде ли по-голямо присъствие върху тебе? Помазанието ще иска да работи. А то просто ще те подтиква. Ще има моменти, когато няма да чувстваш така явно силно помазанието. Може да чувстваш едно вътрешно задоволство, например. Но то пак работи. Дори може и нищо да не чувстваш. И когато почнеш да правиш нещо за Бога, в този момент помазанието може да се засили. Просто има различни варианти. Не е само така едно и също. Но, когато става дума за по-голямо помазание, за по-голяма сила от Бога в тебе и в мен, за силно помазание, знам, че за това силно помазание се плаща и цена. Не може бе да се плати цената. Аз съм изследвал евангелизатори и пастори, които Бог е употребявал и съм вниквал в тяхния живот. И съм виждал какъв е бил тяхния живот, тяхния молитвен живот, тяхния свят живот, тяхното отношение към Бога, към хората. И съм забелязал точно тази сериозност и това посвещение, за което говорим тази вечер. Има хора, които не са свикнали повече да се молят. Спомням си за един човек, който искаше да работи за Бога и лично на мен ми каза. Бяхме само двамата. И той каза, аз повече от 10-15 минути не мога да се моля. Толкова се моля.
И аз останах изненадан. Направо останах изненадан. Човек, който иска да бъде проповедник, който иска да работи с хората. А един проповедник трябва да отделя повече време. И за четене, и за изучаване, и за молитва, и за други неща. Но такива хора, които малко се молят, те едва ли ще стигнат до някакво по-голямо помазание. Те ще свикнат с малко молитва и даже могат да се подиграват и да осъдят другите, които повече се молят. Да? Защото те не са научени да го правят. И тогава няма да имат това преживяване, което други имат. Ако Исус присъства всеки ден в теб, и то постоянно, твоите мечти за помазанието могат да се сбъднат. Нашите души копнеят за нещо повече, нали? Нашите души копнеят за целувката на Бога, за онова свежо, нежно помазание от небето. Затова копнее нашата душа, нали? Искаме всички Бог да ни докосва, Бог да ни изпълва. Искаме да се радваме в Неговото присъствие. Така че второто нещо, за което говорим тази вечер, беше целувката на Бога, целувката на помазанието, целувката на Божието присъствие. Господа ни помогне повече да ни целува помазанието, повече Господ да ни погалва, повече Неговата нежна ръка да бъде върху нас. Целувката на Бога нека бъде редовно върху нас. Амин. Господи, святи Боже, и за тази вечер ние сме Ти благодарни, че сме живи и здрави и можем да дойдем тук на това место, да Ти се поклоним с дух и истина. Нека това слово, което го чухме, да продължава да работи интензивно, дълбоко в нас, в нашето сърце, за назидание и насърчение в Христа Исуса. Нека да бъдем винаги свързани с Тебе. Нека Твоето помазание да действа дълбоко в нас. И ние да работим с това помазание и нека всичко да бъде за Твоя слава. Чрез Христа Исуса. Амин.